Добрият стоматолог трябва да бъде доктор, инженер и художник едновременно. Аз съм доктор Яница Бойкова и съм лекар по дентална медицина. Решаваща роля в избора ми на професия имаха моите родители, за което им благодаря. Кандидатствах и завърших природно-математическата гимназия, именно защото те на време усетиха стреса ми към хуманитарните науки и изкуството. Стоматологията е точно тази комбинация от възможност за облегчаване на човешката болка, помощ, но и поле за креативност и създаване на естетика. Професионалната ми страст е възстановително-естетичната част на стоматологията. Няма нищо по-удовлетворяващо от това да върнеш отдавна изгубена усмивка у един човек. Приела съм за своя мисия да науча пациентите си как сами да си грижат по-добре за своята усмивка, консултирайки ги относно подходящите за тях продукти за орална грижа и правилния начин на почистване от дома. Често ще ме чуете да казвам, че здравата усмивка е 50% работа на стоматолога в кабинета, но и 50% редовна и отговорна грижа от страна на пациента от дома. Избрах Dental Prime за своя месторабота, тъй като ми дава възможност да се докосна и да опозная дигиталната стоматология, нещо, което все още липсва в голяма част от денталните практики в България.